Както добре се ориентирате, това е всяка сутрин. Сега ще направим опит да произведем новини за блясък, заедно с Мис България 2012 година, Габриела Василева, която е и част от екипа на Канал 3. Добро утро, Габи. Добро утро, Митко. За много години. За много години. Как коментираш това, което и в медийното пространство се появи, скандалите в конкурсите за Мис? Доколко продават и доколко лепват негативно петно върху короната? Скандалите са нещо, което неминуемо върви с всеки един конкурс. Няма как, нали, колкото и да си мил, добър, усмихнат, позитивен, винаги, нали, дори в моя случай, ти правят някакъв скандал, било то с самия конкурс, било то с някой мъж или с нещо, което си правил преди 15 години, да кажем. Но това е нещо, което се прави по-скоро с пиар цел, според мен, за да се... Скандала да продава. Да, скандала да продава просто. И такива скандали не са лишени от правилата за конкурса на една мис. Ми не, според мен дори си е нещо, което е задължително за един конкурс. Няма да. Как да мине без скандал. Да, това трябва да има пиар ефект, шум и всичко това нещо да предизвика внимание. Точно така. В крайна сметка бляска на короната не е единственото внимание, което може да... Точно така, Митко. Добре, последните скандали, как ги коментираш, ще се върнем и на твоя случай за това, че Мис България последната, всъщност и се появиха едни снимки. Оказва се, че тези снимки са правени, когато тя е била модел и това по никакъв начин не пречи на короната. Всъщност, момичето, което спечели сега конкурса, последния, който беше, аз не я познавам лично. Тя е в агенция, в друга агенция, не в моята агенция, тъй като аз се занимавам с моделство, но тя е просто един нормален модел, който има... Дори не знам дали са точно еротични тези снимки или са просто снимки по бански или по някакво бельо, които всеки един модел трябва да има, защото когато някой клиент иска да те букне за било то за реклама, за клип, за някакъв ангажимент, той трябва да види твоите мерки, твоите пропорции на тялото, за да знае дали ти ставаш за работата, която му е необходима на него. И не мисля, че е било нещо скандално. А и в крайна сметка, виждаме когато... ги в момента ето тези скандални снимки на Марина Войкова. Доколкото са скандални. Ами, на мен ми харесват тези снимки. Смисъл, мисля, че е красиво, естетично. Да, актова фотография. Да, не е нещо грозно. В годината, когато... Не, всъщност, в 2013 година, момичето, което спечели Мис Свят, не говорим за България или за Македония, за някаква малка страна, Мис Свят, филипинката тогава, имаше голи снимки. И то в еротично мъжко списание. Което на не знам на кого е било, но да, имаше такива снимки и не са и попречили. В смисъл, короната и не е отнета. Просто това е... Понеже замеси и филипинка, една филипинка взе короната, но за много кратко време. Оказа. Не, всъщност, бразилката я взе за кратко време. Бразилката, да. Да, бразилката я взе за кратко време. Колумбийка, колумбийка била. Колумбийката ли беше? Да. Неподготвена съм. Да, това на Мис Селена, конкурса, който беше сега декември месец. Една моя много добра приятелка участва. Аз за това следях горе-долу нещата, тъй като вече в дистанцията, нали, така, гледам да се отдалечавам от тези неща. Дори на Мис Свят реално не знам коя спечелила сега, нямам представа. Но конкурса Мис Селена го гледах заради радост. И... Това ще те попитам, няма ли някаква ревност така между различните мис? Защото все пак, нали, нормално е. Защото пък ти да не спечелиш най-голямото отличие. Според мен може да ревнува някой, който не се усеща достатъчно сигурен в себе си. Аз, примерно, няма как да ревнувам от някоя друга мис. И само знам какво съм постигнала, как изглеждам и всички тези неща и няма как да се притеснявам. Но радост ми е приятелка и заради нея гледах. Това беше наистина един грандиозен скандал. Не знам дали не беше пиар номер просто с размяната на имената на момичетата, но факт, постигна много голяма гласност в цял свят. Тук основна роля има водещия. Ми водещия, да. Аз знам, че това е водещ, който е с много голям опит и нямам представа дали наистина може така да... Може да направи грешка. В крайна сметка всички сме хора и може би наистина е допуснал някаква грешка, но не знам дали ще го викнат повече на конкурс. Само той не допуска грешка. Това е напълно закономерно да ти се случи в жив ефир. Да, здрасти, адреналин. Митко. Да, адреналин, напрежение и така. Гледаш да разпуснеш преди ефира, то понякога се окаже в ефира. Понякога влезеш в друг ефир. Така, всички се бориме за някакъв си ефир, за една корона, както се казва. Независимо каква е, на други, нещо друго им дават. Добре, искам да те върна на твоя случай. Вече забрави ли го, как ти се отрази чисто психологически? Ами аз тогава бях на 20 години
И не се чувствах прекалено малка. В смисъл, мислех, че точно в един подходящ момент за мен. 20 години са някаква нормална възраст за конкурса. Не си на 15-16, нали, горе-долу си се осмислил вече. Зряла възраст. Ми, горе-долу зряла, нали, да. Сега, прямо в момента се чувствам още по-зряла, но така. На този момент не знам дали бих участвала. Но тогава беше една наистина моя много голяма мечта. Радвам се, че я реализирах, че се стигна до този момент. Всъщност аз реално, за тези, които не знаят, аз бях няколко дни на второ място. Колко дни всъщност? 3 или 4 дни. Реално то беше в петък конкурса и събота, неделя там, нали, като станаха нещата. И вече в понеделник стана размяната на короните, което беше нещо изключително грозно. Но в крайна сметка, що ме трябвало да стане така и що ми имало нагласен вод и всичките версии, които излязаха. Нали, окей, аз бях доволна от второто място, защото... нали, участвал си. Ние бяхме над 500 момичета, които бяхме на кастинга. Мисъл, ситото беше много така... Трудно беше, наистина. Това беше един конкурс, който е от най-сериозните в България. За да стигнеш до второ място беше някакъв успех. Аз бях щастлива, нали, че няма да имам тежеста на тази огромна корона, нали, че ще имам свободно време. И всъщност, нали, знаеш, че винаги вторите са най-най-най-най. Да. За тези дни бях най-великата на света. Нали, всички позитиви бяха към мен. Също беше, нали, много неприятно за другото момиче, което беше на първо място, защото имаше какви ли не обиди. И в един момент, когато ни размениха, хората, нали, почнаха пак, абе, тя така. Мисля, винаги за победителя се намира нещо, да кажеш, нали, което може да е пълна глупост. Нали, когато кажат, че сестра ти е, ходи, обяснява, че нямаш сестра. Да. Добре, между другото, може ли да има приятелство в тези среди, в които всъщност си и ти и принадлежиш към тях, към моделите, участниците в различните конкурси? Може ли да има приятелство? Може, но първоначално мислех, че наистина е нещо, което, щом аз съм настроена позитивно към хората и ги приемам по такъв начин и те са така към мен, след няколко стабилни така ножа в гърба, които отнесох, установих, че всъщност не трябва да съм толкова доверчива и наивна. И приятелките сега са ми много по-малко в тези среди, но има. Предполагам, че когато сте сменяли короните, сте се гледали като Левски и ЦСКА, привърженици, така, общо взето на ножа. Ами не, всъщност ние двете бяхме много стресирани, въобще може би не осъзнавахме точно какво се случва и... Неприятен момент, не ми се... Да, ясно, разбрахте напълно. Добре, да преминем към по-положителните ти моменти в живота, част си от екипа на Канал 3. Да. Как се чувстваш в тази творческа среда? Тук наистина има доста хора, които работят, дават сърце и душа, професионалисти. Ами много ми харесва. Вече почти една година съм тук. Сега февруари месец правя една година. Въобще не усетих кога мина... 365 дни. Да, не усетих кога мина тази година. Спределих се с много хора. Най-вече с спорта. Най-вече с спорта, естествено. Но... Дори хората, които по някакъв начин са ме критикували, всъщност установих за тази една година, че те са едни от най-така добре подхождащите. Най-много съм научила от тези хора. Това, между другото, е новина. Мис България държи на критика. Ами, не знам колко държи. Аз съм човек, който не обича да му се крещи или някакви такива неща. Смисъл, имало и такива моменти, знаем все пак, да. Но след това съм си правила изводите и съм щастлива, че съм издържала това нещо и съм по някакъв начин съм калила своята психика. Със сълзи. И къде със сълзи, къде със смях. Еми да, това са хубавите моменти в журналистиката, понеже всичко е много напрегнато, много динамично. Всичко се случва за части от секундата, така че понякога човек си проявява и характера. Да. А характера, както знаем, той е съвкупност от много други странични фактори и влияния. Точно. Теб, какво ти влияе, между другото? Какво те кара да си така жизнерадостна, да си повече в кондиция, да се усмихва? Знам, че това за една мис България е много важно. Тя с усмивка си ляга и с усмивка се събужда. Точно така, особено когато трябва да ти гостува сутрин рано, с такава усмивка съм станала, си казвам, и сега ще стана в 6 часа, ще дойда при Митко, просто денят ще ми тръгне, нали, почивния ми ден, ще тръгне прекрасно. Ще изгледаш целият ефир, докато дойде твоя ред, да. За короната. Ами положителните неща, Митко, ми влияят. Обичам, в смисъл, много обичам кучето си, с което мога да седя по цял ден. Тя вече
Аз имам 14 години. Между другото, всички твои така, хора, които следят страницата ти във Фейсбук, знаят за историята. Да, знаят за Бети, знаят за всичко, да. Много си обичам кучето, обичам семейството си. Приятелите, които са ми малко, къца ми, но обичам да прекарвам времето и с тях и те ми влияят положително. Това малко шаблонно го каза. Приятелите, малко, много са малко, Митко. Да, няма какво да си крива душата. Разширявай си кръга, бе. Ами не искам да разширявам кръга, защото си патя лошо, като допусна кой някой нов човек. Кой не иска да има за приятел Мис България 2012? Това, че всеки иска да има за приятел Мис България. Аз искам да има за приятел Габриела Василева, не Мис България. Водещата на новините от канал 3. Може, не, и водещата не искам, защото най-любимото нещо ми е, когато съм била 10 часа на работа и ми звънне телефона в 10 вечерта. Ей, нещо интересно от днес, я кажи някаква новина. След като съм била 10 пъти на живо, просто последното нещо, което е да ми се говорят новините в някакъв обобщен вариант. Между другото, механично ли четеш новините или вникваш в това, което четеш? Ами, може би първите 4-5 емисии вниквам, след това вече имам чувството, че наизуст знам повечето неща. Ама опитвам се да намеря, имаше едно клипче с Кънки, нещо беше правила. А, един репортаж за езерото Ариана? Да. Така ли се казва? Нека да го... Да. Езерото Ариана, да, какво? Добре. Мислиш, че е реклама ли? Да. Е, как ще е реклама? Това е езеро, създадено от братята чешките братия Прошек. Не знам точно. Прошек, точно така. Еми, ама лесно е като ти говорят, нали? лесно е като имам гръб, то това е отбора. Чакай да го намерим това видео в YouTube. Мисля, че беше в твоя канал ли е направо? Да, там съм си го качила. Добре. Ти, между другото, да си поговорим малко и за това как ти се отразява работата в телевизията като цяло. Идваш с настроение, с... Ами, почти винаги идвам с настроение, да. Понякога не си тръгвам с настроение, сега нормално. Всеки човек знае, че в работата не всичко е цветя и рози. Но щастлива съм и съм доволна. Мисля, че има много голямо развитие за тази една година и се старая да давам всичко от себе си. Отскоро се... реализирам и като репортер, правя някакви разработки и ми е интересно. Мисля, че ми се получават добре нещата, получавам така похвали и се радвам за което. Редактора ме пита за какво мечтаеш. Да те попитам. За световен мир. Ау! Не, между другото, това е много клиширано. Обаче сега кажи ми, Митко, кой човек не иска световен мир след всичките тези неща, които станаха? Нали, всичките се смяхте на това за конкурсите. Да, между другото, намерих ти клипчето, много съм добър. Нещо понякога ми се отдават технологиите. Сега ще го пуснем. Да видим, казва се Ледена парзалка. Ледена парзалка се казва, така че сега ще го пуснем да го видят нашите зрители. Светли обаче ми каза, че нещо не го виждаме. Явно трябва да рестартираме. Добре, да си поговорим. Как отиде пък ти на ледената парзалка? Ами реших, че всеки човек трябва да прави някакви неща, в които не е толкова добър, за да може да се усъвършенства. Мислех, че ще се получи забавно. Надявах се да не падна. Всъщност бях доста така скована в началото. Наистина не паднах. Операторът, с който бях, Жорката, той през цялото време се надяваше... Той е любимец. Той през цялото време се надяваше да падна, нали, за тая нещо по-забавно, но аз... Пускам, да видим клипчето. Пускаме ли го? Да, после ни разказа за Жорката. До посрещането на новата година остават броени дни. Как хората се забавляват и лесно ли се карат кънки на лед? Отговорите на тези въпроси потърсихме с оператора Георги Чубански. Здравей, виждам, че добре се справяш, отдавна ли тренираш? Аз ще тренирам, но ще карам. За първи път, да. А не ви ли е страх? Не, до сега ски сме го карали и много добре се справя за 5 дена прокара и мисля, че тук няма да е проблем. Няма страх просто от спорт. Тоест, той си пада по екстремните спортове? Ми на този етап, да. Едно е сигурно. И опитните, и неопитните се забавляват от сърце. Преживяването си струва, а наред с това удоволствие може да се радваме и на необичайно топлото за сезона време. Зимните спортове са хубаво нещо. Даже е много красив спорт за момичета. Особено в фигурното с парзаляне. Не съм за първи път. Почти цялото си време прекарвам тук на парзалката, защото обичам да се забавлявам. Хубаво е с учител в началото, иначе се получават много тежки травми. Особено за хора, които не са карали. За влизане на парзалката се плаща вход, а също така се наемат и кънки. Софиянци и гости на града могат да се парзалят и със собствени. Предвиден е и професионален учител за хората, които правят първите си опити на леда. Много ли хора се възползват от вашите услуги като инструктор? Да, всеки ден поне по 10 човека имам, които уча да карат кънки.
А добре за един така абсолютно начинаещ човек като мен, който го е страх да се закрепи прав на кънките, дали може да направите нещо? Разбира се, първо ще те науча да пазиш равновесие на леда и след това ще започнеш и да парзалеш кънките. А много ли хора се събират сега по празниците тук на парзалката? Ами да, има около поне 100-200 човека всяка сесия. А тя е денонощна, нали? През цялото време ли има хора? Да, дори на бъдни вечер някои хора празнуваха тук и Коледа също. След като се екипираме добре, имаме 1400 квадратни метра на разположение 24 часа в денонощието. А ако все пак това не е нашият спорт, има... Ако все пак това не е нашия спорт, какво искаш да кажеш? Има и алтернативи. Така е. Ти държиш ли вече баланс на езерото? Не, много съм зле. Не мисля, че това е моят спорт. Ще се ориентирам в нещо друго. Между другото, в канал 3 има един човек, който много добре е с кънките. Казва се Яна Мойсеева и е ходила на училище с кънки. Сериозно ли? Да. Еми, може да отидем на урок да ми преподаде и тя. Сигурно. Там вече трябва да си се разберете. Сега, обаче, понеже знам, че си от Северозападна България и ти лежи на сърцето този край, какво мислиш за Северозападна България? Аз лично съм го поел като кауза да се опитаме нещо да развиеме. Променим нещо. Да. Ами аз си харесвам родното място. Определено не е мястото, където човек може да се забавлява изключително много, но пък аз там много релаксирам, почивам си и смятам, че... Предимно спиш. Предимно спя, да. Радвам се, че мога да се видя със семейството си и за мен това е важното. Но наистина има нужда да се променят много неща там. Все пак сме най-зле в цяла Европа. Хорхе Букай, четеш ли в времето за релакс? Чела съм и него, но чета други неща, Митко. Пауло Коелио? И него. Чела съм по една книга. След като станах мис България, реших да прочита по една тяхна книга, за да не се срамувам, когато всички ми задават тези въпроси, нали, за тях. Български автор, който си прочела и ти е направил впечатление. Най-любим ми е Ботев. Знам почти всичките му стихове на изуст. 20. Те не са много. Те не са много, да. Но 20. Все пак не са и много късички. Да, да, да. За 28 години забележително творчество на Ботев. Харесвам и Смирненски, и Въпцаров. Всичките. На Вазов също много харесвам нещата. Въпреки, че когато трябваше задължително да ги чета, не съм ги осъзнавала толкова, затова съм ги препрочитала след това. Няма да те питам, кое ти е любимото предаване в канал 3, защото ще прозвучи като реклама. Добре. Няма да ти правя реклама, Митко. Добре, благодаря за това участие. Габриела Василева, мис България 2012 година, за предизвикателствата на короната, за скандалите и как шума понякога помага да се популяризира медийният образ. Вие обаче останете с Всяка сутрин, ако и то е любимото ви предаване, като на Габриела Василева. Останете с нас. Всяка сутрин, разбира се, е винаги интересна и забавна. Тук е момента да ви покажа какво ни нарисува Павел Чернев. Тези двама интересни индивида, които може да ги видите. Единия може да се определи като тиквеник, другия обаче като бабаит, който излиза от под някакви сили на вулкан в специална униформа. Изглежда доста мутренски, но пък все пак така Павел Чернев се забавляваше, докато си говорихме тук в студиото. Сега обаче към Яна Мойсеева. Петък е, да проведем един по-спокоен разговор с нея. Качила ли си се на кънките, Яна, да те попитам от сега? Много интересен разговор имахте с Габриела Василева, особено в частта му за кънките и моите способности на леда. Усетих ли женска злоба или напротив? Не, просто така продължаваш, Митко, ти мен да ме озадачаваш с намесата на този един наш разговор, който проведохме в ефир преди няколко дни, как съм ходила на кънки, с кънки на училище. Но това си е история. Ти пък си ходил на шейна. Така че какво? Така защо не говориш за твоето ходене с шейна? Все едно аз всеки ден в новините да казвам как нашия водещ Митко Патерински е ходил всеки ден с шейна на училище и е много добър в спорта, спускане с шейна и спорта много... Този спорт, спускане с шейна по Витоша, примерно, е изгубил много с твоето отказване от него. Това специално подготвена реч ли беше? Не, импровизирам. Добре, в ефир. Пускаме се всеки ден с теб по бобслед. По парзалката се пускаме, Митко. Добре, по парзалката. Разбира се, добро настроение и новини. Така трябва да бъде. От Яна Мойсеева. Днес, между другото, ми сподели една хубава новина за Иглу, нали така? Да.
За едно иглу, което е така събрано на бърза. Много набързо е било направено в центъра на Чикаго от един от неговите граждани, който решил да направи такава форма на протест срещу местните власти, които не били изчистили улиците. Ако искате да протестирате, в София вече няма сняг, но може да си закупите оръжие за сняг и да си направите иглу. А мен ме обвини в пропаганда. Ти вече говориш за оръжия. За оръжия. Говоря обаче за снежни оръжия, които... добре. Които са позволени от закона за използване. Тя и тази форма на протест също е позволена, Митко. Така е, бе. Можем да си правим и глута и ние. Абсолютно. Казах го с ирония и с, как се казва, доза сарказъм, за да се получат нещата. Благодаря ви, че бяхте с всяка сутрин. Така видяхме седмицата. Как ще я видим обаче следващата, ще разберете, ако останете с нас. Иначе стартираме по... зададения час 6.55 и продължаваме чак до 9 понеделник, петък, канал 3. Бъдете с нас към новините Яна Мойсеева.